Здравейте хора и добре дошли в новата поредица. Тази поредица се казва От грозна към красива. Тя се казва Алина. Терен. Вече е сутрин, вече трябва да се оправим за училище. Първи ден в ново училище. Отколкото съм грозна, мисля, че ще ми се подиграват отново. Това облекло е най-красиво на мен. Ще го облека за училище. Малко скинкер, грим и съм готова. Взимам си телефона и раницата. И тръгвам. Ха, колко е грозна. Да, нали, брат? Да, аз съм нуба, но тя е по-нубеста от мене. Малко си измислях някаква дума. Нубеста. Вау. Колко е грозна. Ужасна е. Аз съм по-красива от нея. Сега никой не ви е питал. Айде влизайте в клас. Колко е дразнеща. Нали, много ме дразни. И мене. В ума й. Това момиче нищо не е заслужило. Всъщност, аз ще й помогна да стане по-красиво. На мен, както винаги, ми оставиха мнение. Нека видя какво беше това. Колко си грозна, няма по-грозен човек от тебе. Аз съм нуб, обаче ти си по-нубеста. По-добре се махай от този клас, преди да те махнем ние. Без тази извинете. Какво ли има? Защо ли е така тъжна? Добре, ако ще продължавате така да си мятате листчета, тръгвайте си и без това свърши часа. Тръгвайте си. Чао. Отивам да я настигна. Хей, всъщност, искаш ли да сме приятелки? Да, защото си нямам приятели и без това тук. Добре, искаш ли днеска да се срещнем? Да, ела след училище у нас. Добре, хайде да тръгваме, че вече тук е скучно. Да, хайде. Майка ти има ли нещо против да съм у вас? Не, тя дори се радва, че имам приятели. Скъпа, кой е това, който ни водиш? Добре, но все пак, моля ви се по-тихо, защото малките спят. Добре, мамо. Тя изобщо не прилича майка й, нито баща й, нито малките й сестри, нито брати. Отивам да си оставя неща. Очаквайте час 3.